Пламен Липенски след контролната среща с Акжай Казахстан. Господин Липенски, как видяхте този матч? Доволни ли сте от проверката? Поредната контрола. Видяхме каквото трябва за пореден път. Има още пропуски. Има още един матч да проведем тук. Смятам, че малко по малко изчистваме нещата и добре се движи подготовката за нас. Физически как видяхте отбора като специалист? Еми добре. Добре, на този етап напълно задоволява. Днеска сутринта също известна част от футболистите тренираха и пуснахме всичките да вземат участие в този матч. Оценката ви на лагера тук в Алания до този момент? За мен е добра. Добре, благодарам. И аз благодаря.